Добър вечер, Ванко. Добър вечер. Какво ще кажеш за Жоробемката? Много се източи на мустака. Ами за гушата. Да го има пияната остава. Ами за ялката. Да го има зърти, да го има. Ами за баща си за фигурата, кой ще кажеш? О, те много хубав човек. И бе хората и ги хвърля пак. Следващи ти наред. Ами за Моню за брат си, кой ще кажеш? Ай, за сири момичето и пак искам още да я бие. Ами за кумшията си, Гоши, кой ще кажеш? Той е хубав човек. Той е хубав човек, не то стане на папа си избяга. Да, аз няма да опроса. И сега кой ще кара, Оли Масол? Жоробемка да му се изпразна на демонстрацията. Жоро иска да го видиш, ти брахме да мачка на жената големите бамбарки. Какъв въпрос да му задам още? Кажи, женска имаш ли ти? Кои ти са кумшиите новите? Кои няма нови кушия, старите? Баба ти Валя какво прави? Баба ти Валя какво прави? Троши ли ти Напозува ли парците? някой нов? О, баба ми Валя, да се ебава остатъци на хазяина, каза. Да. За 8 марта кажи какво направи? За 8 марта какво направи? Точи ли си хуя за точилка?